Православен християнин може ли да се ожени за човек, който не вярва в Исус? Отче, аз вярвам в Господа, а тя не вярва. От юридическа гледна точка, православен християнин може да сключи брак с човек, който не е православен. Но от гледна точка на вярата, най-добре е православен християнин да се ожени за православен християнин. В 2 Коринтияни 6 часа и 14 минути се казва: не се вплягайте заедно с невярващите, защото какво общо има между правдата и беззаконието? Православният и невярващият имат различие не само във вярата, но и в ценностите, начина на живот и възпитанието на децата. Когато и двамата съпрузи споделят една и съща вяра, е полезно да изградят хармонично и стабилно семейство, без да се сблъскват с конфликти по въпросите на вярата. Ако все пак реша да се оженя за невярващ, това не може да се нарече грешка. Все пак бракът е по Божие провидение и много хора усещат вътрешно потвърдение в сърцето си. В такъв случай, за православния съпруг или съпруга е важно да живее според учението на Господ Исус, да свидетелства за Божията любов чрез делата си и да вдъхнови другия чрез личен пример. Както казва Писанието: подобно и вие, жени, покорявайте се на мъжете си, така щото, даже ако някои от тях не се покоряват на Словото, да се придобият без Словото, чрез обходата на жените си, като видят, че вие се обхождате със страх и чистота. Вярващият. Слава на Бога! Сега разбирам. В Библията се препоръчва да се оженим за вярващ човек. Но ако изберем невярващ, тогава трябва с живота и вярата си да свидетелстваме за Бога и да изградим семейство, изпълнено с любов. Свещеникът. Амин. Нека винаги търсим Божията воля. Бог да те благослови. Ако това видео ти е донесло вдъхновение, абонирай се, харесай и го сподели с приятели.